Richard Manuelco. Juan Rodríguez, que yo soy el doctor de Junio Urbano. Chichi. Omar en Arcelémata. Chino Mestal, que te hizo un fama. Y trigo, se se verá fue tu mi tesoro de Rosetta. Y ni agarrómech, que si tu show toca por ser nada, ni por mi hora, ni por los turistas. Dani Utešić, Dani Dobričić i Dani Ciriš. Слава да бъде името ти и благодарим ти. Молим ти за тия, които са тежко болни. Молим ти, Господи, за Божурка, майката на Симеонка, смирни се за нея, Господи. Благодарим ти, че опука на греха е спаднал, но болките продължават и ужасни болки, смъмри. Този нечестивец, който я наравнява, ако има увредени нерви, регенерирани ги, възкресени, да спрат болките в краката. Благослови моята брат Антонио и цели крака му, благослови Стравелия и цели тялото и титовената слеза и нека пушка се е появила в гърлото. Ние те молим и да стопиш това образование. Мило за Розалия, сестра Розалия и за Кристина. Развържи Кристина и освободи я, Господи, да не я мъчетова нечестив дух. И цели краката на сестра Розалия, и стрели, и цели Цецка. Доведи Николай до покаяние. Мило за Петя, Господи, ако лошо е станало в момента, ради там с сестра Темерушки и с Петя. Господи, помилвай сестра Бойка, която се явява, че има нападения. Милост, Господи, и за малката Бойка, смири се, Господи. Избирайте, ма. Лима. Господи, молим Те и за Йонка, за Ангелчо, смени се за тия хора. Молим Те и за сестра Нора, премахни атаките на противника тия главоболие от време на време. Ти знаеш всичко, Господи. Молим Те за съвършено здраве на всеки един от нас, мини от глава на глава и от сърце на сърце, от истини, от светини. Обнови ни, Господи, и слава да бъде името Ти. Молим Те Ти да ръководиш това събрание. Бъди с нас, Душе Святи, бъди в нас, Душе Святи. Господи, помилвай ни, молим Те за тия, които пътуват, наши брати и сестри. Молим Те за тия наши брати и сестри, които мръзнат на момента. Промисли, Господи, ето на много места няма толкова мръзнат хората. Милост, Господи, мили се за нас. Помилвай страната ни и народа ни. Господи, мили се и помилвай Твой народ. Особено Те молим за малките, за децата, за учениците, за студентите. Опази ги. Опази ги от изкушенията на този свят. Господи, ето на последа стават много нечестиви дела в България, убийства, опити за убийства. Смъмри този демон на убийство. Господи, помилвай страната ни. Милост и за управниците и за ръководителите на тази страна. Вразумявай ги да постъпват мъдро. Господи, да постъпват справедливо, за да бъдат и те и домовете им благословени. Благослови домовете ни, родините ни, близките ни, църквите си в България. Благослови благовестители и всички Твои служители. Молим Те за брат Иван и сестра Мария и Стерна. Молим Те за Стайко, молим Те за Васил. Молим Те за всички у нея, които имат нужди и проблеми. Молим Те за Димчо, за Гери, за брат му на Димчо,
Помилва и го, Господи, и го пази го и промисли за работа. Благослови нашите сънародници в Германия, в Чехия, в ЮАР, в Америка, в Штатите, в Канада, където има пръснати българи. Благослови ги, помилва ги, пази ги от всяко зло. Пази България от терористични атаки. Не допускай бунтове и терористични, Господи, атаки тук сред Твоя народ. Смамай терористите и разкривай ги, Господи, и изобличавай ги. Слава да бъде името Ти и поклон на името Ти, Свята Тройце. Молим Ти, Исусе, за Твоята благодат, в това събрание поклон на името Ти. Амин. Сами со жива.
Непокой желая тази земя, нека земнощта си се стремя, дали наистина го прави. Всеки човек се стреми към щастието, но за съжаление има много фалшиви пътища към щастието. И аз съм слушал такива хора, вече на края на живота си казва, търсих щастието на погрешни адреси и живота си проклеят. Ами следващата 503, слушам зова на Исус, късет на Исус. Oh.
може да понесе един куп болести, страдания и на всичко, което сега майка ми открика рак. Защо толкова много изпитания и много? Това е християните и очакват скърби, но трябва да ги преминеме. Минаваме през дълбоко. Но като ги преминеме, той наистина дава изходен път и да се молим за тази сестра Калинка и вие се молете. Много проблеми има, болести, страдания, сега майка и рак. Искат да я оперират. Ето Симеонка, майка и крака е отекал. Днеска каза, че колко край се падна, но малко на болките продължава. Като гледаме около нас от сестра Розалия и сестра Цецка и Теберушка с Петя и сестра Мария с Тервен и Танчето и съседо на всеки дом. И на Марко, майка му тук с Марко. Всеки има проблеми и Димитър, и сестра Ваня. Аз благодаря на Бога, че дъщеря ми е добре, слава на Господа, но още, защото тя все пак продължава да взима лекарства, нали? Господ съвършено да я изцели, да вече лекарства. Гайди следва, защото 504 пак за сам Христос, сам Христос, Марко. Не се срамя да възвестя 504. Yeah.
Защото ако благовествам, няма за какво да се хваля. По
обязаност необходима ми се налага и горко ми е по неблаговеста. Ако доброволно ваше това, имам награда. Ако недоброволно, изпълнявам само поверената мен служба. А каква ми е наградата? Тая, че проповядвайки Евангелието, благовествам за Христа дар, без да се ползвам от своето право и в благовестие. Защото бидейки свободен от всички, станах роб на всички, за да придобия по-многото от тях. За юдеите станах като юдей, за да придобия юдеите. За подзаконните станах подзаконен, за да придобия подзаконните. За нямащите закон станах като да съм без закон, макар и да не съм без закон пред Бога, но съм под закона на Христа, за да придобия нямащите закон. За немощните станах като немощен, за да придобия немощните. За всички станах всичко, защото по какъвто и да е начин да спася някого. А това го правя заради Евангелието, за да бъда участник в неговите блага. Не знаете ли, че които се натичват на игрище, всички тичат, а само един получава награда. Така тичайте, за да постигнете целта. Всеки, който се подвизава, от всичко се въздържа. Те, за да получат пленен венец, а ние не пленен. Проче аз тичам не като след нещо неизвестно, удрям не като да бия въздух. То изнорявам и поробвам тялото си да не би, като проповядвам на другите са негоден да стана. Амин. Нека се помолим за сега се сетих за Калинки, майки и Господи, измили се за тая душичка. Ти знаеш колко болести и пролизана. Молим ти, Господи, ако има наследствена обремененост върху Твоя дом, ако има родово проклятие, унищожи го, развържи ги, погълвай ги, Господи, изцели ги и майката, и дъщерята, и опази, и внучката. Господи, погълвай ги. Също те молим за Цветелина, която също усеща някакви демонични нападения. Също и Бойка Боялата усеща някакви демонични нападения. Развихнал се противника. Бронирай ги срещу силите на тъмината. Изгори ракото образование, Господи, в тялото на майката на Калинка. Помилвай. Молим ти това слово, което прочетохме, да се запечатва в сърцата ни. Амин. За да дава плод за вечен живот. Така се надявам и ние, както и апостол Павел, да наследим вечния живот и като се подвизаваме и тичаме след Тебе, Исусе, да получим и награда. Слава да бъде името Ти. Амин. Това слово, което да се върне в сърцата и виждам един хубав път в земя. Обръщайте се винаги към Слънцето. Това Слънце, както виждате и тук, апостолът казва, ония, които ме осъждат, си ме обвиняват. Защо го осъждат и защо го обвиняват? Защото говоря истина. А всички, които говорят истината и желаят да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат дома. Това е този свят. Не обичат тия, които говорят истина. Света обича да гадалишка служка на хората, да ги величае, колко си хубав, колко си велик, колко си силен. Обаче, ако му кажеш колко си грешен, почва да подскача. Сега, дадаха ви някаква ли сестра Галя, за някакви реформатори в православната църква. И сега тия реформатори, нали, ще реформират православната църква. И това ще реформират. Обаче 90 хубави неща казват и 10 лъжи. И точно така дело, че те Евангелието говори и оп, достъп някоя лъжа. И защо тия хора сега искат да се наредат към тая реформатор,
формирана църква. Ами, за да бъдат, нали, те между най. Във всяка църква, всяка деноминация, във всяка където и да си, ако следваш това слово, благословен си, ако изобачаваш, няма това, че имаш някаква табела тук, православен, католик или реформатор, или не знам какъв, няма никакво значение пред Бог. Бог не се церемони нито с царе, папи и с патриарци. За него човеците са човечни. Греши ли, той е грешен. И това отговаря на тия реформатори, които се пръскат сега тия неща, да станем и ние реформатори. Грешника в православната църква си е грешник. Грешника в реформираната църква си е грешник. Грешника в пенсионната църква е грешник. Това е положение. Ние искаме да се измъкнем от това състояние и да се прилепим. А ние сега сме реформатори. Какво реформираме? Какво може да реформираме това Евангелие и тази Библия? Четеш Библията и се стараеш да слушаш. Верно е, че има неща, които заблуждават хората. Отклоняват ги, както ми казах в началото. Идват сестри и казват, търсих истината, но все на погрешния адрес. Все на погрешния адрес. Къде я търсиме, сестро? Ами тук, при тия, при тия, при тия. А при Исус търси ли? Еми там още не съм. Еми там е истина. Там е истина. Взима Евангелието, чети Евангелието, слушай. Това, което пише, разсъждавай. И така. Ето тук отговаря апостол Павел на това, които казват, апостол Павел е бил женен, а и тук пише, че не е бил женен и че заедно с Варнава не са имали жени. Но това нищо не значи, какво като не е женен. Другите апостоли са женени. Апостол Петър има жена, но преди това той говори, ако някой реши да се ожени, добре прави. Ако реши да не се жени и да служи, още по-добре прави. Така че нито това греши, нито това не греши. Но за да защитат една теория, че всички трябва да се женят, но един трябва да бъдат женени, лъжат, че апостол Павел да не е бил женен. Кой му ни служи на своя полза? И тук отношението ни към пастирите, към служителите, към свещеници, към епископи и така нататък. Те трябва да идат от благовестие. Те трябва да идат от благовестие. В православната църква, когато се принася там хлябове или нещо агне или нещо друго, свещеникът трябва да вземе плещите и той точно това прави. И взима една трета от, според закона, една трета от хляба. Обаче аз съм ги чувал. Абе, опа, реже, вика, че ми изреже пръстите, вика там. Реже, да, му хлеба да се отреже малко, а той иска да ми отреже половината. Ама така му е дадено. И като си занело този хлеб там, да го дадеш и бърбориш, и роптаеш, няма полза да носиш нищо. Нищо. Може ли да кажа нещо? Кажи. Имам познат, който е свещеник, родинците тук. И той казва, храним си животните с това, което взимам от дето носят банките. Ано това е, те това какво би не да правят. Това те трябва да го вземат. Те са по стария завет, има неща, които са по стария завет. Те няма да го издадат. Ако 10 души донесат по 5 хлеба, нали, те имат 5 хлеба, някакви там, не ги знам. И той трябва да отреже по една трета. И какво торбите? И затова има приказка такава народа. Наяко все като попко дете на задушница. Нали, на задушница носят, и той носи човек. Но тук става дума за тия, които благовестват, че трябва на църква да се грижи за тия хора. Примерно трябва да се отиде някъде до някои гърче или до някои сели, на село или на евангелизация. Трябва да се плати бензина, има разноски. Но ние тук, на нашето събрание, не събираме никакви.
средства и Господ се грижи. Господ се грижи. Така както апостол Петър на Павел и Варнава, вярвам, че не са взимали десятъци, казва, нямаме ли право? Имаме право. Но не ги взимаме, а работиме с ръцете си и си изкарваме прехраната, като работим с ръцете. И малцина са тия пастири, които работят с ръцете си, изкарват си прехраната и проповядат. Мисля, че беше и това мъж, нали? Да. Работеше да. По строителството, мозайки правеше, ние с него се срещнахме на един блок там и аз се занимавах с мозайка и оп, в един ход, оро, братко мах, какво става? Ами то, какво аз го правя, нали? Така че работеше и си изкарваше прехраната, ето другото и Димитър Поличев също не е взимал заплата, но когато отива по некое село или некъде, аз съм ходил с него, некой град, църквата му дава за път. Ето това е за път. Нали? А когато отидем там, самата църква ни посреща и ни води да ни нахрана. Сега отихме и в Самоков. Брат Димчо, пастирът ни заведе да ни нахрани. Обаче къде ни заведе? Влизаме вътре в един ресторант, другаря Димитров, Тодор Живков, ба викам ти партийна дома идва, ама не, тук е най-ефтино. Тук вика е най-ефтино. Така че не трябва да роптаваме за това, че пастирите получават заплати. Трябва да имат семейства, свещениците имат семейства. Те трябва да ги издържат. Нали? Но, какво се получава? Какво се получава това желание да взимат? Почват да се возят на много скъпи коли. Почват да се возят дори на самолети. Нали? И лични самолети, и лични мерседеси и така нататък. Ако взимат пари, това не е моя работа, аз да ги укорявам и да ги съдя. Но тук апостол казва, че от всичко това се въздържа, за да не би да съблазни някой. Да не би да съблазни. Това не значи сега трябва да ходиме с магарето като Исус с ослето или апостолите са не имало мерцедеси, но имало поне тогава, имало и други. Ето апостол Павел, за да отиде в Рим, пътуваше на кораб. Обаче не е на негови раздоски. Защо? Ми защото Господ промисля. Как промисли? Арестуваме паха го, той поиска съд през кесера, качиха го на кораб и го закараха в Рим. Това е когато Бог ръководи нещата. Не когато ние ръководиме нещата, ние ще отидеме там, ще направим вегетизация, това ще направим това, то не се получава така, както Господ ако каже, иди, идете там. Бягайте, всички се стремете на игрището, всички бягат. Нали, аз също съм се занимавал с спорт, гимнастика, с бокс, от всичко се въздържа. Гимнастици, боксери, други, нито пият, нито пушат, нито наркотици. Който почва да пуши, да пие, пропада. Пият го на рим. Но той си губи силата или нещо друго. От всичко се въздържа, ако иска да бъде победител. Така и ние трябва да се въздържаме от всички неща, които ни изкушават и ни съблазняват. Цигари, алкохол, наркотици и други неща, жени, мъже, изневяри, трябва да се въздържаме, за да имаме достъп до благодата и като кажем Господи. И той да каже, ето ме. Нали миналия път ти беше поминал в изедни младежки от Елин Пелин. Ние сме принцове, ние сме нали, такива. Принцове, принцеси, вярно е. Ама ако изпълняваме Божието Слово, ако не го изпълняваме, къде ще се водим? Оние, които устоят до край. Какво да устоят? Е на това, което ние пяхме в тая песен. Ще премина през Голгота. И всеки един от нас има да премине един път или много пъти през Голгота, ето страва, а не преминава през Голгота.
Сега слава Богу, сега е по-добре, се молим за съвършелим целение. Майката на Марко минава през Голгота, сестрата минава през Голгота. Нейния Йордан е в много тежко състояние и тя самата чувства нападение. Розалия, нейната Голгота е много тежка. Значи това момиче обладава нейната криси. Ние с Димчо два мъже сме не можем да го държим. И той е пара за каза, че ти го скуби с когато. Тя ни се бори. Какво е това? Демон има в нея. Демон. За съжаление, аз го казвам, продължавам да казвам, даде ми си тоя сън или видение ли беше една за бащата. Бащите са свещените. Ако бащата на Криси се обърна и повярва, нещата се променят. Защото това го е допуснал Господ. Двамата, целият дом да се спаси. Целият дом да се спаси. Но някои казват, ако стане и царението, той тогава ще повярва. Не се получава. Трябва да ви кажа от опита. Сестра Пенка от Ямбол, тумор в главата. 9 март. На 10 е определена операция. Молиме се, беха си вземали и това, как се казва там, от светителя. 8 долара полна беше платила, за да я бият от светител, да видят точно къде се намира тумора, отварят черепа на него оперират. Мъже и каза, ако Бог я изцели тая нощ, след тая молитва, аз съм воен, ще капитализирам, ще повярвам. Отиде на другия ден на операция, тумора го няма. Тумора го няма. Той не капитулира. Не, тя сестра Пенка обикаля цяла България. По 50-ти църкви обикаля, по църквите и свидетелства. Ето ми документ, тумор главата, изчезна тумор за една нощ. Изчезна. Не повярва, прописи това човек и загине. Дай Боже да е извикал преди, да е издъхнал милост Господи, Господ е милостив. Тук има и една измама, която се проповядва, че то го има в Библията, нали, има няколко случаи, където Исус казва, днес стана спасението на този дом. Захей, нали знаете? Захей се спасява и целият дом. Корнили, какво стана? Корнили стои пред Бога, целият дом се спасява. Но това не може да се вземе като учение и да кажем, ето всички там, тъмничния надзират. Какво да сторя, за да се спасят? Покай се, повярвай и се кръсти в Божието име, спасиш ти и домът. Домът се спасява. Лека по лека обръщат се, ние сме свидетели как на края на живота си извикват към Бога. А освен това, невярващия мъж се освещава чрез вярващата жена. И обратното, ако има някой вярваща жена, но не вярва, има такъв случай, аз помня в Баптистката църква. 30 години един брат се моли за това, накрая тя повярва след 30 години. Но повярва. Но има и такива случаи, когато си отиват невярващи. Отиват си, отричат, не искат да повярват. И това е страшно. А за да повярват, трябва и ние да сме не на думи християни, а на дело християни, да ни видят нашите родини, да ни видят, че сме послушни, че изпълняваме, че внимаваме, не само говориме, а и вършиме Божието дело. И тогава хората, като видят, и тук войната сега спасявам и за дела и вяра. В 5 глава на планината Господ Исус Христос казва: тъй да светне светлината ви пред човеците, тъй като видят какво. Помните ли какво? Вярата ли? Делата. Тъй като видят делата ви, да прославят вашия небесен Отец. Вярата си има своето дълче. Чрез дела не може да се спаси нито една път. Но това не значи, че след като ние сме повярвали, вече може да правим какво си искаме, да вършим нечестиви дела и да чакаме слава Богу, ето
Бог ще се прослави чрез нас, като върши мене честиви дела. Не може, защото неверващите ни наблюдават. Аз съм бил и изобличаван много пъти в работата, където работех, ме наблюдават под лупа. И като кажа нещо, някаква дума, която не е редна да я кажа, работниците казват: майсторе, това аз мога да го кажа, но ти не можеш. Ти не можеш право. Защо е? Защото си християнин. И те ми изобличават. Ти си християнин, ти не мога да говориш ти. Аз мога да ги говоря, ти не. Хората ни наблюдават. И те казват: ето, той е християнин. Или он не се прави на християнин, ни той е лицемер, ни той е фарисей. Затова трябва да има и да внимаваме на живота си, разбира се, Господ ни наблюдава, той винаги с нас. В събота сега брат Патрико каза: ами има много прост пример, може да много лесен начин, понеже ставаше дума, нали, може ние християните да отидем на дискотека, може да има публичен дом или нещо друго, ами може ли там да го поканим Исус да дойде заедно с нас? Ако той е заедно с нас, ще разбереме там ли е място. Дали не е място там? Дали го има там, Господ? И ще знаем къде да отидем. И това още първи псалом ни казва какво да правим. На кой път да стоим и къде да не седим. Защото седнем или пред за стола на присмивателя, това е дух на присмивателство, ще се промъкне. И това е много опасен грех, защото е една подигравка с Господ, една подигравка с Исус, една подигравка с църквата или с това, ще си отнесем боя след това и се чуди, виж няма какво става. Затова бягайте от такива общества, където се присмиват. Нито ги оправдавам, нито ги осъждам, тия, които става в Франция. Но народа казва: да би мирно се дело, не би чудо видел. Какво ги човъркаше дявола да си подиграват с Мохамед, после с Исус, после с Бог Отец? Къде отиват? Къде са тръгналите? Може и съвистите да не има мастът, но може Господ да отвори земята да потънат там в земята. Както потънаха ония, които негодуваха срещу Мойсей. Знаете какво се е случи там, отвори се земята, живи ги погълна. И ние нямаме работа при такива хора. Роптатели негодуващи срещу Бога, мърмонят, защо Господ това. И цял живот вървиме срещу Бога и като ми се случи нещо и тогава, защо Бог, къде е Господ? Защо ни го допуснали? Защото сме си го търсили. Това е резултат на живота ни. И тук апостола ни съветва: подражавайте на мене, както аз на Христос, но как да му подражавам? Със всички станах всекакъв една душа. Важно е целта да бъде да се спаси душата. Не да отидем сега при които са под закон и да кажат: вие сте под закон, вие сте загубени, вие трябва да се окажете от закона, законът е закован на кръста. Вие сте под закон, какво пазите? Пазиме това, това, това. Опазихте ли? Ами не сме го опазили. Ами има за вас шанс. Какъв шанс? Ами има помилване. Това, което не е опазил закона и нещо не е опазил, има мило. Исус дойде да изпълни закона и така като изпълни закона, стана жертва за нас, принос за нас, за да можем и ние да влезнем в радостта на Господаря си. Други са от благодат, други като че ли няма вика закона, ама веднага допълвам, но съм под закона на Христа. И кой е този закон на Христа? Ами закона на любовта. Ако обичаме ближния, няма да го нарани, няма да го
по-съкратим, няма да го убиеме, вижте какво става и България. Тия хора са обладани. Едно момче, едно момиче, наръгам от други, не знам какво, влизат вътре, грабят, грабители. И защо е това така? И сега се чудят какво да правят. Ами много е просто защо. Защото децата не се учат на това учение. Оттам идват проблеми. Затова е на тия реформатори, нали, което каза минали тая. Децата да не учат вероучение, децата да не се кръщават, младежите децата, кога порасна тогава да решават, ама те до тогава вече кръщат. Децата трябва да учат вероучение, още от мънички. И родителите да ги водят на църква, те разбират. Разбират, аз знам, че разбират. Дали аз съм свидетел на Катя, от 50-та църква, 6-годишно дете. Ние се молим цялата църква за болка, защото лекарите казаха, детето в утробата е мъртво. Операцията да е сполучлива и да спаси майка. Обаче това 6-годишно дете даде премерика да мога ли Чичо Печо да кажа нещо. Кажи как, виждам едно момиченце ритка-ритка и по един крак така подскача и си отиде излезе. Ние се молихме на дреха, нанесеха дрехата на Бонка, идва да я кара в операционната, тя казва, няма да се оперва. Как няма ти ще умреш? Ти си медицинско сестре. Да, медицинско и сестре. Детето умърла в утробата. Роди се момиче, сега е мома. Момиче. Употреби ли Господ 6 годишното дете? Употреби го. То нали не разбира? Нали не разбира? 6 годишен, Антон Чугов, Димитров, молим се за един възрастен брат там, едва ходи. Вярвай, брат, вярвай! Абе, само вярвай! Не бой се, вярвай! Бог ще ни че ви, вярвай! Едно дете влача един стол, вложи го там до стария човек, качи се отгоре на стола, защото той беше един грамаден старец и му вика, дядо, един ангел дойде и каза, Антончо, кажи на дядо ти, че няма да бъде царен, защото не се е покаял. На това е църквата, ама не се е покаял. Оле, Господи, Иван грешница! Употреби ли 6 годишното дете? Употреби ли? И те нищо не разбират. Те нищо не разбират. Те не разбират, когато ги държите настрани, когато не им се чете Евангелието, когато не са в църквата, а иначе като са в църквата и са между християните, те разбират, Господ го употребява. Защото са чисти душички. Сега тук пример е, че само един взима наградата, обаче аз мисля, че всички ще вземе наградата, ако тичаме след Господ. Нема само един. Един в България, така е на състезание. Всички българи ще има един републикански шампион. Нали, той ще получи награда. Но всички останали, които тичат, ще получат награда. Които тичат и от които тук всичко се въздържат. Горко ми, ако не благовествам. Горко ми. Може да си представите какво е състоянието на апостол Павел, ако той седне и не благовества, а казва ми, няма да ти. Ако Господ го праща някъде, иди там, един македонец, го вижда в видение, че го кани ела да ни помогнеш, той казва, няма да идам сега в Македония, е студено, там не мога да отида. Така и ние сега. Господ ни кани, дойдете при мене всички отрудени, обременени. Той ни чака в църквата, но вижте колко души сме. Другите викат, това е студено. Сега е студено. Особено там, в тази църква, тя е хладилник. Ще изпълнате. Верно, студено е, но е към минус 6. След малко стана минус 8. А на тех, те дали са имали отопление, по-студено.
по пещерите, по катакомби, дали са имали отопление. Но огъня на Святия Дух е горял в сърцата и ние са се събирали. Дали повтарям и това пример с сестра Ана, като бехме 101 години, казвах, викам, редовно ли ходеше на църква? Пеша. Живеехме в Банишора и оттам пеша до Първа евангелска църква. Пеша под Търлъци. Нямах много. И аз помня едно време, нямаше обувки. Имаше обувки с дървени подметки. Даваха с по дават едни обувки, ти дават една година. Имаше много мощари, къпат и лепат отдолу, нали? Не имаш, сиромашия. И сега, сестра Ана, какво се занимаваш? Имаме занятия. Четене, това молитва, молитва пред Бога и пеене и славане на Бога. 101 година. Господ иска и ние да бъдем по-близко до Него, за да, да ни бъде добре. Да ни бъде добре. Добре, нека това да запомним, че благовестителите едат от благовестието и да не ги покоряваме тия, които получават заплати от благовестието, а пък тия, които не получават, те си получат наградите за това, че проповядват безплатно, така да се каже. Има само една бележка. Господи Исусе, помагай ни първо да търсим Теб. Давай ни търпение и сила, за да бъдем Твое отражение в този свят. Амин. По Твое благо. Да видят от нас Исус. Да видят и как той човек е християнин. И вижте го как постъпва. А не да кажа, знаете, отново се прави на християнин, а пък какви неща върши. Предлагам тия душички, и се опитам нали да ги спомням, дъщеряти, домати, Боято, Димитър, Марко, Йордасич, Тайко, Васил, брат Иван, Тервел. И твоя дом. И твоя дом. И моя дом. Брат Петър, може да кажа едно свидетелство? Да, може. Да свидетелство. То не е мое, но мисля, че тогава сестра Ничка от Троян. Да. Тогава, нали? Я познаваш, тя стара вярваща беше. Сестра Ничка от Троян. Не мога да ти кажа, дори бил съм в Троян, но ги... Че тя беше, а нейният съпруг много я гонеше и не разрешаваше да ходим на църква. Не разрешаваше. И веднъж ти казва така. Ако ти тая вечер отидеш на църква, да знаеш, че тук повече няма да влезеш. Да, ще се отреда. Обаче тя, както е била винаги редовна, отива на служба. И когато отива на служба, Господ така е направил самото събрание да бъде по-кратко. И всички са се очудили, защо нали, по-рано си не отиват, защо е приключил Господ благодата. Така е било тогава. И тя си отива вкъщи, а той слага за вратата една брада. И я чака, нали да си дойде. И тя като се отива, и той вдига ръката. Да я посече, и в този момент Господ така му задържа ръката, и му се вкоравила ръката, той не е могъл да. И от тогава той повярва и така се спаси. Но
но тя много беше тормозена от съпруга си. Също тази сестра Гена, която сега почина скоро, нейният съпруг работеше в трето районно. И много е тормозиш. Много заключва вратите и не я приема и тя се води в трамвай, като има трамвай в това време, като спрън вече, но да седи някъде. И като се прибере, застане до вратата и седи. И той чака, и той най-после я пусне. И слава на Господа, и той също се покая, повярва и водно кръщение си взе и така и той се замина. Даже аз присъствах на водното му кръщение, беше на река и той, когато потопяха, като излизаше и казваше, стария, както си отиде, сега вече е нов човек. Стария човек се замина с водата да отнесе. Да. И по много такива случаи на сестри, които са били тормозени. Ами има много такива случаи, където трябва да или мъжа, или жената трябва да стоят, за да се спаси дома. Така е Димитър. Трябва ти, ако стоиш и майка ти, и сестра ти, цели ти дома се спасат. Сега ти казваш, а не е възможно, ти не ги познава. Ама Бог ги познава. И аз съм си мислил, моя баща не е възможно. Това е неговите приятели, а те си там и го разстроят. Но си дойде времето и повярваш. Идва си времето и повярваш. Но ние трябва да правим нещо. Аз нарочно падах Библията там, на масата, в палната, за да отвори там да погледне нещо, иначе не приема. Обаче, един ден вика, мах тази Библията. Защо? И какво отвори, вика се против мене пише. Ма то не е само против него, против всички пише. Къде отвориме се? Ами, пише, че трябва да се покая. И Бог действаш. Абе, я погледни бе, парчат из облаците, отидеш и отидеш на лампа, ти ми говориш за Господ. А той Господ каза, че оттам ще ги свали. Е, как ще ги свали? Ще видиш. Говориме си в кухнята. Той пише, ще те пусна и на звездите да си направиш гнездо, но там ще те съборя, ако не се покая. И вика, ще ги свали его, сега комаро плети. Влиза в спалната, вика. Петре, какво там? Абе, панал е, бе, кой панал е? Абе, комаро, вика, панал. И тия работи, едно по едно в тия, нали? И почва да действа свято. И така, че прав е апостол Павел, ако имате невярваща жена, невярващ мъж, не ги оставя. Не ги оставя, Господ може да ги спаси. Друг някой, ако има, да, свидетелство, ако не, да се може. Или нужди, други нужди. Павел на Теодора, на друга Теодора има. И то
той ходеше там и става все по-зле и по-зле и по-зле. Тия поречи не мога да кажа какви са, но камъчетата не мога да ни цели. Господ ще ни цели. Това тия камъчета са да не вярваш. Нагрети камъни легат от тех, не знам какво правят. И сега и тя има проблеми, нападения. Нали, казвам, може да се молим за Светелина, казвам, няма да ходи вече там. Той е Павел идва дома. Ама ела бе, ела един леп, на един час искат един леп. Абе, не има въпрос за един леп, не има право за това. Не има право за камъчетата, не може да ме лекува. Господ ще види. Има нещо и друго, което трябва да се научим и да почиваме. Защото Галина работи, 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 работи и отдам на милата на неделя и събота пак работи. И трябва и почивка. И това сърце, и това тяло, изтощаваме ги и виждате народа ни е болен. А тези управниците изчисляваха. Не даваха на хората да си отдъхнат. Ленински съботник. Не знам какъв съботник. Айде, неделя това ще работи. Другата не е друг. Не може. Не може. Бог е казал, не че той иска да почива. Почивай. Един ден работи. 7 дена, на един ден почивай на църква, освободи се, отпусни се, отдъхни, ако да може да се възстановят сили. Добре, да се изправиме, ако има друга нужда. Моля ви се, молете се, във вашите молитви, слака, казва, много я бори ръка, майка и пожурка се казва, познал е след молитвата миналата събота и това ходихме, обаче болките са си останали. Така че ако има маничко вяра, болките минават почти веднага. Болките изчезват само. И напенал да расте вяра. Мен ме е боляло, сте едно меч ми е пронидал, една малка молитва изчезва. Самата тя трябва. Господи, слава народа на името Ти, благодарим Ти, Ти си посред нас. Както и апостол Павел беше между немощните, между тия, които са под закон, между тия, които са без закон, между тия, които са под благодат, така си и Ти навсякъде. Ти си в Израел, Ти си в България, Ти си и в Индия, и в Китай, и навсякъде. Избълва цялата вселена и казва цар Давид, дори и в преизподнята да следна и там си ти, не мога да избягам от теб. И ние не искаме да бягаме от теб, а искаме да дойдеме при теб. Амин. За да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш. Господи, ние те молим за тези души, за които говорим, имат нужда от изцеление. Молиме Ти, Господи, да чуеш молитвата на тази сестра, така да ни помогнеш да се смиряваме и да търпим, че като ни видят другите човеци, да се прослави Твоето име. Милост, Господи, за тази жена, Теодора, или Теодора, която я боли крака с пукания прещен, там може би има шип, калцирано, ние те молиме, понеже знаем, че Ти си сътворил и скелетите Ти си сътворил и нервите, да се докоснеш до нея и да изцериш този прещен. Ето ние славиме името Ти, сме свидетели и срещнахме тази сестра от Сан Франциско, молихме се от разстояние. И тя имаше проблеми с петия прещен. Не можеше да ходи, мъжа е носа на ръце и дойде тук в България, срещнахме се с нея, Ти си я изцерил, благодарим и Ти и сега там в
Сан Франциско я намери и я благослови. И опази да не се отклони и напомни това, което си изторил, да бъде благодарен. Молиме Те за Божурка, майката на Симеонка, Господи, благодариме Ти, че от тук е спазнал, но ние Те молиме да престанат и болки. Да престане болката в кръка й и тя да дойде на това място и да прослави името Ти. Смирни се, Господи, за Божурка, помилвай я и дай, Господи, дърност и смело да изхвърли от дома си всичко крадено, всичко, което не Ти е угодно. Молиме Те, Господи, за Калинка, с много болести и целия, Господи, ето тя. Преди всичко, молете се за майка ми, Господи, Ти си мощен да изцелиш майка й. Тя се отрича, там повирни е много изповядва греховете си. Ние Те молиме да я посетиш тази нощ, свише отгоре, души святи, чрез силата на изцелението да се докоснеш и да стопиш това образование в тяло. Помилвай я и целия, Господи, и благословия. Милоза Елия, Господи, и цели кърмото й, и при нея се е появило некоо топченце, некоо образование. Ние Те молиме да го стопиш, Господи, и да благословиш нея и чадото й, което Ти й даде. 8 години се молиха за дете и ето Ти отвори отровата и тя роди това детенце, което Те го наречуха Теодор. Господи, ние Те молиме да благословиш и Антонио има проблеми, падал е някога и си ударил коляното и сега го боли коляното, докосни се до коляното и цели го, Господи. Молиме Те за сестра Цветелина, тя изповяда, че е търсила помощ при тия корейци, без да знае какви са тия корейци, християни ли са, водищи ли са, и вместо благословени и царение е получила нападение сега. Молиме Те да я разбърш и да освободиш от тия дяволи. Освободи духа, душата и тялото й, да бъде и царена и благословена, докосни се и до майка й и цари колената й. Господи, молиме Те за сестра Бойка, също има някакви нападения и цели духа, душата и тялото й, и цели премахни на снимката и целия, Господи. Мило за сестра Нора, да престанат тия болки, които от време на време атакуват, моля Те да изчистиш състоянието ума и да попадиш ума и сърцето и духа, душата и тялото и в съвършено здраве. Господи, благослови брат Виктор, молите и неговите дъщери, молиме Ти, Господи, за брат Методи в Америка и за двете му дъщери. От време на време се обажда да се молиме за тях, Господи, помогни им да стъпат здраво на краката си. Благослови и свещеник Димитър, сили му дай да може да Ти служи и да проповядва Евангелието между българите в Чикаго. Господи, смири се за Йордан, сине Давидов, има родово проклятие там и ние Те молиме да го унищожиш това родово проклятие. Ето и децата му имат проблеми, съпругата му, ние Те молиме да им дадеш съвършен мир и съвършено здраве. Ако там нещо се прави, Господи, от магиосници, магиите им да правят да бъдат нищожни, а дяволите да се пръснат и да се върнат пред главите на магиосниците. Молиме Те за Йордан от пещера и за целия им дом и род. Пази и цели този човек. Господи, помилвай Ивана, развържи и освободи от нападенията на лукавия. Милост, Господи, за брат Димчова и за сестра Гена, благослови дома и пази ги от всяко зло, дай му се дай им съвършено здраве. Молиме Те за Красимир, промисли за работа, Господи, подходяща за него работа, за да не спи празен. Благослови Димитър Иван и цели ги съвършено.
Даниела, Господи, благодарим Ти за чудесното подобрение, но Те молим за съвършено здраве и съвършена защита. Господи, молим Те и за Мариола, и за нейните синове, Господи. Нейният син го разигра години наред. Тук го освобождават, тук го съдат, тук пак го освобождават. Разиграват хората тия съдии, Господи, и свидица на България и ни освободи от лъжливи съдии, адвокати и прокурори, които разиграват хората. Молим Те за свестни управници, за управници, мъдри и благословени от Тебе. Господи, да настане страх между крадците, разбойниците и грабителите. Страх, който идва от Тебе, както е писано в Словото Ти. Те ще имат страх там, където няма страх и ще бегат без никой да ги гони. Такъв страх да ги нападне тия, които грабят народа. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Молим Те за Петя, Господи, Ти знаеш състоянието на Петя. Докости се до Славовича и провери сърцето му. Ти проверя сърца и вътрешности. Помогни да се обърне цялата си душа с всичкия си разум и с всичките си сили към Тебе и Ти си готов да я благословиш, помилваш и цей, и да й дадеш съвършен мир и съвършено здраве на духа, душата и тялото. Господи, благослови сестрата Мирошка, благослови брат Георги, бъди с тях, молиме Те, Господи, и за брат Дани мир и спокойствие дай в душата му. Господи, молиме Те за брат Панчо, за брат Христо, благослови го и него. Милост, Господи, за целия му дом и род. Благослови моята сестра и цария, Господи, и тя се влече много по тия доктори. Свалила е 15 или 16 кг, сега е качила 1 кг. Моля Те, дай да се възстанови и да не ги слушат тия доктори, които и говорят да яде само салата, не може, ние не сме тревопасни животни, но да се храни нормално. Помогни, Господи, да се освободи и цели нея, и цели кръха на Мишова, и цели съвършено точно. Ако е опериран, вече операцията да не даде никакви, да няма никакви осложнения. Господи, помилвай ни, мили се за сестра Мария, мили се за брат Иван, мили се за Терес, мили се за дъщерите и внуците. Милост за брат Георги и за неговите деца. Раница и Павел, бъди с тях, Господи, молим Те и за брат Панчо. Благослови брат Панчо и неговия дом. Амин. Да се спаси целия му дом. Амин. Жена, дъщеря, баща, майка, всички да влезат в небесното царство. Молим Те за брат Стайко, Господи, укрепи здравето и силите му, помогни му. Помогни му, Господи. Бъди с него. Молим се за Васил и цари очите му, Господи. Докосни се до очите на Васил и възстанови зрението му, Господи, помилвай го. Благодарим Те за брат Димитър, който е получил много добро подобрение на зрението му, но се молим за пълно изцеление. Слава да бъде името Ти, Господи, и кога всички благословиш, помилвай ме накрая и мене грешника, и дай съвършен мир и съвършено здраве. Господи, за да Ти служа и да вървам по Твоите стъпки, помогни ми да опазя вярата до край. Защото, както казва Антон Дончев, има много свидетелства, за да вярвам, че Господ е жив и реален. Алелуя! И аз имам много свидетелства, за да знам, не само да вярвам, но да знам, че Ти си реален. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти. Благослови ни, помилуй ни, с нас бъди, с домовете ни бъди, с роднините ни бъди. Господи,
и слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и Господи с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай ни го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Тази жена, която шипли има, какво има, да, това с крака или с крашлена. Значи виждам един въртящ се пумпъл. Ами може би трябва да се движи. Тази жена, която е с образование, рак или какво е? Да. Виждам едно затъмнение, значи луната почва да затъмнява слънцето, докато стига почти пълно слънчево затъмнение. Ами, вярата и се вижда. Вижда и застава точно срещу слънцето, се очертава диска на луната. Пълно слънчево затъмнение. Може да има нещо, но... Много ясно се вижда. Което да има друга вярата. Замора. Замора виждам младоженци, жена в бяла рокля и мъж в черни костюм. Друсно ми е процес. Да ни казвам, че я виждам самата не. Но... Тя като младоженци. А тя казва, че не иска да се жени. Какво става се? Така. За свещеника в щатите върви един свещеник по улицата в черно расо и килимявка, така стремително върви напред. Както американска улица, върви по улицата. Върви по улицата. И се оплаква, че не е Василий. За сестра Ваня полива разорана градинка, значи явно е свърлила семената и сега полива да полива. Ето градинката какъв. Така да... Кръците и разбойниците ясно чувам, обречени са. Днеска случайно попаднах на един репортаж, премиера беше песен на опозицията и на всички други партии и каза, че ще става страшно. Не знам. Направо беше бесен. Че няма да се съюзява седи, кой се е, кой се е такива едни. Не знам. Ами, вися, това е писано в Евангелието на Исус казва, че ще станат тия времена. И не какво се чуди. Деца ще възстанат срещу родите. И ще ги омъркват, бащи, ще предават децата си, синовете си. И това става. Хората ще се отлобат. Защо? Защото и не вярват. Защото дяволите излизат от тада и като ги слушат и постоянно, е сега гледах на сутринта и нещо реклами там, за нека пил, вампирите, ласами и не знам какви, това ли трябва да знаят на хората и на децата. И децата пищат. Мощно време, нали? И гледат тези буклуци. Или пък разстрели. Разстрели. Кой каза, с нощи говорихме там. Дали, за тия, които са ходили по войната, аз имах един братовчет, който беше председател на кръжния, какво беше там на
на офетата, на ока. И сме говорили много, нали, за вярата. Там и веднъж пътувахме заедно в облака. И, нали, говорихме, аз нещо и показвам. Ще дойде време за съд. Брат Четвий, ще дойде време за съд. Така трябва да говорим на неверно. За съд, за правда и за съдба. И аз и ти ще отговаряме какво сме вършили. Ти си ходил на фронта, нали? Ходи. Обаче, вика, аз съм стрелял само във въздуха. Мен ме беше страх да стрелям на среща да не убия някой човек. Значи имал страх от Бога. А знам, че майка му Леля ми, нали? Тя беше вярваща и се молеше, нали, тя се е молила, като той е бил на фронта, Господи, да не го убие, да ме и да не убие. И така трябва да се моли. Така че тогава на времето много хора на фронта са стреляни във въздуха. И сега съм направил някакво допитване в Съединените щати до младежите, ако отидат на фронта, във въздуха ли ще стрелят или на месо? 90% от младежите отговарят на месо. На месо. Защо? Откъде се научиш? От тия филми. От тия филми, че това, който трепе, е герой. Ама няма, че се отговаря, това нещо трепе и тия дето сега се казва. Аме, ще го пусна, защото той е син на един кой си. Ще го пусна, по милост. Ама по милост на прокурора, ама Божия съд. Как ще мине така ми го капките пред Божия съд? Там няма. Няма. Директори, няма началници, няма министри, няма президенти, няма папи и патриарци. Застава пред съда и отговаря. Така е пред Бог. Добре, продължаваме. А майка влиза в часа и бие учителката пред всички ученици. Да, сме се обади по телефона. Един учител вика, от 25 ученици само 10 влизат в клас. Другите изобщо не влизат. Ходят, пушат, там пият, пират, занимават се нещо друго. И са на училище. И после баща му ще дойде, че я какво съм писал от съзби. И ми нямаше го в клас. Така е. За Георги и за Теменушка виждам един голям автомобил. Бял автомобил се движи по път. Може би нещо преобраз на конете, защото нали, колите имат много коне. Повече сила. Така има сила и мощно, защото е голяма кола. А за тебе, те виждам, че си се изправил в една малка каручка и водиш магарен. Каручката се води от едно магаренце и ти държиш юдита. Кога ще е това магарен? Да. Не знам. Еми да, понеже говорих, че сега пастирите епископите не гостя каручки на магарата. Има една велика, която беше карикатура там. Исус Христос на ослето и епископа в Мерцедес и отдолу пише срещнаха се, но не се познаха. Говоря в Мерцедеса, а той се минава с ослето. Нека имат Мерцедеси, нека богатеят, да са богати. Но да проповядват на този народ, не да чак народа да проповядват. Ами хората да дойдат при нас, да дойдат, ама не идват. Добре, брат и сестри, да се изправим и... Господи Исусе, нека Твоята благодат, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа българския. Амин. С църквата ти на това място. Амин. За църквата ти в град София. Амин. За църквата ти по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.